пълния живот на своя град. И освен художник, той е сценарист, продуцент, занимава се с кино, с фолклор, с деца, младежи. Но тук сме да разгледаме, да усетим неговите акварели. Акварели, които са в едни миниатюрни размери, мънички, но всеки един сам за себе си е като едно настроение, различно, приказно, романтично или пролетно, или есенно. Всеки един носи едно усещане, което те кара да застанеш и да постоиш, да погледаш нещата, да им се насладиш. Аз благодаря за това, че той прие поканата ни да осветли галерията в този летен ден, в този летен месец, най-топлия. Картините му, акварелите, ще внесат още ляко настроение, още емоции, които хармонизират човек, които го насочват в една романтично настроение, благост. За топлия прием, който